Да, не бих казал, че съм герой. Целият отбор е герой. И искам да благодаря така на публиката за тази прекрасна подкрепа. Се надявам следващия матч да не подкрепят още повече. Все пак след втория гол, колко невероятно ти изглеждаше два гола? Като съм. Мисля, че това ще е един от запомнящите мача. Се надявам да има още и по-добри. Играхте доста по-различно, със самочувствие. Какво се промени вчера? Симеон Славчев каза, че сте имали много ползотворен лагер. Ами да, в смисъл събрахме се, казахме си, че трябва да десаме като едно цяло, защото все пак това е от Холандия. И можем да ги победим единствено с колектив, с себераздаване, желание и мисля, че се получи. Може да кажем, че изигра до тук, разбира се, мача на живота си? Ами, надявам се. Имам и други запомнящи се, но да, мисля, че този ден, надявам се да има още по-хубави и по-запомнящи се. Говорихте ли си след края на мача в съблекалнията за евентуални шансове за класиране? Трябва да сме здраво стъпили на земята, играем мач за мач, надявам се следващия мач така да излезем, както днес, пределно мотивирани, за да може да победиме и играем мач за мач. С какво изненадахте днес Холандия? С себераздаване, с колектив. Искаш ли да посветиш на някого победата или някой от гол? Благодаря на целия отбор, на фенове, на абсолютно всички, които са зад нас, които ни вярват и се надяваме за напред да ги радвам още повече. Каква е ролята на Петър Хупчев за този успех? Той те ползва на малко нетипична за теб позиция на върха на атаката. Ами сами виждате, че побеждаваме, че върви така и надявам се и за напред да така. Имаше доста дискусии около състава, който той избра. Той каза, че вие сте точните хора. Точните ли се оказахте? Ами аз не мога да коментирам това, щом той каза, значи е така. А преди мач усетихте ли подкрепа от обществеността в България изобщо? Ами вижда се, че има позитивни коментари и се надявам с добро представяне за в бъдеще все повече и повече хора да не подкрепят.